Стимулиране на бебе, което е уморено или суче слабо. Ако детето ви е отпуснато по различни причини, изморено е или има жълтеница и суче слабо, би било добре да бъде съблечено преди кърмене, за да се осигури по-добър допир с вашето тяло, кожа до кожа. Масажиране на крачетата и ръчичките, на раменцето или ушенцето също могат да го стимулират. Избягвайте да го пипате по бузата, защото това ще го накара да се обърне към страната на стимула. При това може да издърпа и нарани зърното или да изпусне гърдата ви. Най-подходяща е позата – футболна или ръгби топка. При нея крачетата са сгънати в бедрата и опряни на гърба на стола или канапето. Тази поза стимулира сукането в най-голяма степен. За да се улесни детето, е възможно след първите по-активни засуквания и отпускането му да компресирате гърдата. За тази цел е добре да притиснете гърдата далече от ареолата, като поставите палеца от едната страна, останалите пръсти от другата страна. Не се опитвайте да помпите, а нежно притиснете. Ще наблюдавате, че детето започва да суче по-активно. При поредното отпускане на детето можете да отпуснете гърдата и да повторите компресията. При подобно стимулиране струята става по-силна, а и гърдата се изпразва по-добре. В допълнение на подобреното сукане, гърдата получава по-добър стимул да произведе по-голяма порция мляко, която от своя страна ще тече по-лесно.